Прегай, дай пари, че ви трябват. Айде, Шишков, почни да играш, чакай, айде, подкрепила. Нашите песни са по-хубави. Давай, силно, вау, давай, леко, давай, мато, деветка, давай, хоп. Орикале си, давай, мой топче, давай, хоп. Давай, натискай, захапи го. Май не знаеш, на мене много слухове се носят мила, но знам, че ти с мене също би сгрешила. Гола на пода и на стола, или в асансьора. Своята севка е съпасана в ръката. Има мощ. Забравя ли за правилата? Абе, спри! Забравя ли за правилата? Какво става, Цеци? Става! На млад човек всичко става. Кажи ми като мъж на мъж, Къде сгреших с тея? защо си тръгна изведнъж? Брат, момчета. Кой има тук? Брат и момчета. Аз ще ги взема, ще ги продам, нали може? Ти имаш пища, бе. Имаш пища, бе. Ей, деба. Хубаво е, ти оставам ти ги на мен. Извиняй. Извиняй, ще да я направих. Че нещо да се прецепал. Се оправдаш, нали? Че съм плата. Ти ба майката ти. И тук има го. Еми, слушай, някой готови. Гледай, бати да пака, смота много тажница. Какво са такива, човек? Ева лауд. Мамка му, акула. Гърши се просто в план. Вой, как ще ме изяде. Абе, няма да се решиш, бе, карай. Ама... И ми кажа, че някой трябва да стреля. Карай, Абе, свърши горивото, бе, човек. Хубаво ще бутам. няма се. Колата ми моята ще заги. Просто Ама карай. брат са щупи Мерцедеса. Няма да се щупи, Не се чупи, не е мръдно. A few moments later. Ман, ти нела, чакай. Брат си, майко си. Здравейте, патенца. Матка ти как по пътя ти отклонявай. Бути назад. Дай. Питали ме го как го бъде. Стига. Взех. И аз го взех. Ето тук я натискам, не става нищо. Вредни бе. Не! Аз съм каробат. Посегни ми. Ама стига стой на едно място, бе, посегни ми, бе. Охо, нещо на тега. Той Джингс, да. Никаква брадвичка трябва да показва долу на... Маскиран, две имена. Две имена. Пенчо Славейков. Много съм геймсър. О, я да я окраднем този Мерцедес. Аре, ама няма спецует, това е неоната. Дигни си ръци. Така се лечи с... Не, брат, ме не ме сраз живота ми. Да? Уф. Няма такъв шанс. Разбираш ли? Сигурен ли си? Гей ли си? Да. О, кажи ми сега това нормално, бе.
ето, купи ми го хора. Петен. Ето, купи ми го хора. И сега хора, И така днес. хора. И какво става тай, май, аз съм пик в кидне, ще умираме къща. Направо ми става пишката от него. От кой бе? От смехът е много егоцен. Да. И аз смейтел, който много ги бе, брат. И как ще се смеем? Не спам ни става Смей пишката се. от смехът. Брат, това е много плашещо. Да бе, малка ми пишките, всичките да ми се смеят. Ясно. Размера няма значение. Викаш, искаш само аз да ти се смея. Няма бе, няма уж. Разтягай го и може и да порасне. Ще го вържи за патрук, цено мъже и ще накарам някой колега да дава газ. Не, гледай, кадна патулката. Давай, давай. А не патулката, а на карата Мерцедес. Карай. Спри да ме кача, спри. Дай го от крада. Давай, ще набяда. Бързо. Ще набяда, това ще карите. Бързо, че ме стреля. Леле, стреляха побед. Не боя, Ние бе. сме най-богатите, А, то бе. това Циско. А, на Батко, той говори Циско. Плачех са, бързо. Да, Аз Арсемен, къде си бе? не знам. Пуската, де. Как така бе? На гроб стрит, на гамола. Кой да купа, бе? Ама, самоземите ли? Не. Защо? Той има някакъв жълт пистолет. На РПУ. Едвам. Толкит, Добре. бе, толкит. Колко бе? Бърза, бат се големите цици беше. Ами Бърза, да, дай имам големи цици, батко, виж. Беше се гурда в тях. Абе, може с тебе веднага. Батко. Ела бе! Това не е Чакай, нормално. бе, батко. Ела! Не мога да го карам. Ела да се... Бе, батко, какво? Аз скача на скейтборда. Аре, идвайте бе! Батко, виж Я колко ви са. съм хубава, бе, Ще ми батко. порасна коса, гледаш ли? Оп, цака само. Ле, батко. But guys, I can't speak English, guys. Кола Say ти I се? can't speak English. Фицуе. Как се обира, бе? Не мога! Късава ли са? Сигурно и в този гаден държава ми трябва одя таблет, гнусия да одя, брося, обитя, мръсня, гнусия, дося, брося, дося. Бързо, качвай се. Отиваме на казино. Да, на казино. Дай мен казино. Айде, качай се ти сега. Да си да бия. Да чекия. Ко си без? Как си без? Еро. Айде да го роплеваме, бежаци. Отвори, бе! Отвори! Мамичката ти е баме, педерас. Ай, шамар за тебе! Ана, батко, пускаш, ма. Виж просто колко пари. Асенчо, не! Ще го искам само, че да го напишеш. Асенчо! Асенчо, бе! Батко. Асенчо, бе! Ко ти става, Асенчо, батко? бе! Добре ли си, бе? Добре съм, всичко ми няма. Чакай да те насти. Не! Не дай бягай! Чакай, че се капвам, се обляпо. Как сте вие? Ще идваме. Аре, бе, педерас! Кой да го... Аре, бе, млекар! Аде, бе, батко. Отиде там долу. Аде, бе, кака. аде, бе, батко. Аде, бе. Аде, бе. Батко, къв кай, бе, батко? Къв кай, бе? Чакайте, чакайте. Чакайте, бе.
Дай на каката помогни. Чакай се, ре, давай нагъл. Коме влеш така се досилва си. Аз съм полицай, мога влизам в когато искам. Баш, ти даш права. А да не... Ще види. Батко, стига бе, батко. Здравейте, здравейте. Здравейте, здравейте. Опа, иди. Искам ти цяла щерта в колена. Како, гледай какво направих на Сенчо. Е така. Що направих? Така че всичко е даре. Ай, са пак да помня. Маруке. Маруке. Аре ма, бъскъц. Бъскъц, аре бе. Господин Астен, елате са критите, ако обичате тук за малко. Ейди, с какво ще ви помогнем? Елачи, идвам аз, ма. Пак това атра. Ани! Ко ти става? Сърцевин! Сърцевин! Кой има полицай от? Охраната, батко, бегайте! Айде, заставайте на вратите, както в махалата, и му скачаме 2 на 2. А да, батко! Първите с мачетата, другите после. Како, заставай там отпреде първа, трябва да си извади мачетето. Але майко, иди долу! Батко, помощ! Ще да арестуват. Не. Батко, не ми къща, батко, батко, батко.